Дневник на благодарността. Избирам да бъда щастлива. Аз съм Савина и създадах този дневник специално за заетите жени като мен, за да мога да им предложа лесни и практични начини, по които да се справят с натовареното ежедневие и да вземат поне 5 минути на ден време за себе си. Вярвам, че практикуването на благодарност и свободният ни избор са инструменти, които могат да ни подкрепят изключително много в грижата за себе си, осъзнатия живот и това да бъдем мили най-вече към себе си. Дневника е изпълнен с 150 страници упражнения за саморефлексия и благодарност. Като имаме за всеки ден една страница за благодарност, която да попълваме и да създадем навика на съзнанието си, на мозъка си, да благодарим за хубавите и малките неща в деня. И по едно упражнение за саморефлексия и грижа за себе си, което е различно за всеки от тези 2 месеца, в които ще попълвате дневника си. С изключение на 2 упражнения, защото вярвам, че са много важни и трябва да ги повтаряме. С много любов съм го създала. Надявам се да ви бъде полезен, ако ви е интересно да отворите пространство в деня си за 5 до 10 минути време за себе си, грижа за себе си, с малки стъпки и с нежност, да се погрижите за това да бъдете щастливи всеки ден. Изберете себе си. Кликнете на бутона по-долу и вземете своят инструмент за щастие днес.